Инициативата Ден на таланта се провежда за пети пореден път, като целта е учениците от СОУ братя Миладинови да разкрият пред родители, учители и гости своите таланти. Поводът за днешната инициатива е един дългоочакван празник на нашите ученици. Това е Деня на таланта, в който децата представят своите дейности, изяви, които са свързани извън учебно време, извън учебен материал, в извънкласните форми и дейности, които са изключително интересни за децата, защото те се разширяват, дообогатяват, доизграждат знанията и уменията, които ги придобиват по време на учебния процес. Програмата на празника бе изключително разнообразна, свързана с доизграждане на знанията и уменията на децата. Много танци, много веселие, много артистичност, много артистичност, защото драматизацията на приказки е изключително приятна за децата и те така с удоволствие пресъздават героите на различните приказки. Мълчуганите от подготвителната група показаха драматизация на известната приказка «Житената питка». Питке, ще те изям. Не ме язая, петничка ще ти изпея. Аз съм питка сладичка, сладичка и мекичка. Младите дарования Елица и Пламена от 4-ти А клас представиха красиви изпълнения по художествена гимнастика, а третокласници демонстрираха певчески умения по английски език. Деца от клуб Родолюбче пък показаха народни песни и танци. Кулминацията на празника бе страхотното изпълнение на песента «Огън от любов» на 12-класничката Цветана, която живее в дом Родопски пансион, но е възпитаник на СОУ братя Миладинови. Редом с празника на талантите се проведе и благотворителна инициатива. В фоайето на читалище Христо Ботев бе подредена изложба на ученици, като артикулите можеха да се закупят. В специална кутия за дарения се събираха средства, които ще бъдат предоставени за лечението на Цветелин Делев от 5-ти клас, който е на индивидуално обучение. Момчето страда от детска церебрална парализа.